Току-що получих едно голямо прозрение, че косата ми прилича на едно голямо водорасло. Аз приличам на мазен червей. Тък му ще кажа една дума. Ма реши, че ще провалим клипчето пак. Сещаш се коя е? Ами, здравейте! Ние сме Сяна и Плами в превод Сосец, Просец, Пламец, Мламец. Общо сме слами. Общо сме Мламец. Да, Ето, проличава се, че сме много тъпи и бавни още от първото клипче, да. но няма проблем, защото ние се го знаем. И искаме да ви кажем, че решихме да си направим страница, канал, или там както искате го наречете. И там ще постваме Тъпи клипчета. Да, тъпите клипчета, изцепките ни. И... Да. И... Ние не сме като другите 17. Всичко за Христо, да казва, че ще казвам се почти 18, да. Не сме като другите момичета. И предишно не по-малък изглеждаме. Нищо, че до сега. Нищо. Да. И не се притесняваме колко сме дебели. Ще да. Ние сме много дебели. Ядем много, съм по 17 пъти на ден. Даже тук има сладкиш. Ние няма да го покажем. Това е голямо тежиме. Обичаме мечки. Това са мечки. Мечка в превод джоб от пет. Не сам. Да, и от густо може. Нека не правим реклами. Продуктово позициониране. И много обичаме да запознаваме с нови хора. Хората не ги ебе. Нищо така, че обичаме позитивните хора. Тъй се сетико е. То сладичко. Сладичко. Запня всичко, защото никой няма да види клипчето. Нищо може един човек да не го види. Това е плюс. Да сме толкова отчаяни. Хайде стига толкова, ще остава много дълго и без на хората им стана тъпо вече. Защото първото ни клипче е скучно, както се вижда. Но няма значение, следващите може да са малко по-добре.